Здравейте, приятели! Днес ще разсъждаваме за вярата. И то каква вяра? Кажи само дума, Господи. Вярата е подарък от Бога, но също е усилия на волята, защото е единствения път, по който човек може да достигне до Бога. Именно за това авторът на Евреи твърди, а без вяра, не е възможно да се угоди на Бога, защото който идва при Бога, трябва да вярва, че има Бог и че Той възнаграждава тези, които Го търсят. Който идва при Бога, трябва да вярва в Неговия абсолютен авторитет, всемогъщество и вярност. Кажи само дума, Господи. Господ Исус е не просто впечатлен а възхитен от вярата на стотника, която надминава и стои далеч по-високо от вярата на евреите в Капернаум. Тя е вяра също пълна с милостиво и любящо отношение към човек, който е в голяма болка. И то с такава увереност и доверие в Господ Исус. И за това Христос възкликва «Не съм видял толкова вяра!» Толкова качествена вяра. Затова нека ние да се задълбочим и да размислим малко по-сериозно какво вижда в Исус качествената вяра. Основата, обекта на качествената вяра е самият Исус, Спасителят на света. И първият принцип на вярата е да разпознаем Божествената власт и авторитет на Исус, Божия Син. Стотникът осъзна кой е Той. В духа си Той видя позицията и властта на Исус като Бог. Той разпозна Всемогъщия, довери му се и се покори под Божествения Му авторитет. Стотникът повярва в Месията, Божия Син, слязал на земята като човек и Словото стана плът и живя между нас и видяхме славата му, славата на единородния от Отец, пълен с благодат и истина. Нека разгърнем видението повече и да продължим да се наслаждаваме на величието на въплотеното Божие Слово, изявено в Еврей 1 глава. Бог, който в многобройни частични откровения – и по много начини е говорил в старите времена на бащите ни, чрез пророците, в края на тези дни говори на нас чрез сина, когато постави наследник над всичко, чрез когото направи и световете. Който е сияние на неговата слава, съвършен образ на неговото лице и който държи всичко чрез своето могъщо слово. Той след като извърши чрез себе си очистване на греховете, седна отясно на величието във висините. Кажи само дума Господи и слугата ми ще е здрав. Това е молитва с вяра и отношение към Исус като към Бог. Защото за Бог няма значение материалните ограничения, разстояние, време, пространство, обстоятелства – той е Бог над всичко. Бог е Създателят, който владее над цялото творение и само Неговата дума е решаваща и определяща. Можем да прочетем за творческата мощ на Бога още в битие 1 и 2 глава. Само Бог чрез Слово сътвори световете, само Бог казва и се случва и всичко сътворено от Него е прекрасно. Ето така се идва в присъствието на Бога. И римският военен наистина прояви една изключителна и практична вяра, която впечатли Господ Исус. А вторият принцип, на който здраво стъпва качествената вяра на стотника, идва от неговата позиция на римски офицер. Той приема и се подставя под авторитета на Божията власт на Исус. Той е войник, който знае какво означава да упражняваш власт и да си подвластен на висше стоящи на теб във военната машина на Римската империя. Стотникът е наясно с властта, затова разсъждава логично. Разбира, че Исус е Бог и че всичко е под Неговата власт. Стотникът е пример за верен ученик на Господа в контекста на проповета на планината. За която четем в Матей 5 до 7 глави. Там Господ изяснява принципите на Царството Си и как може човек да стане ученик и посланник в Неговото небесно Царство. А Той самият е помазаният Цар на славата. За когото Пророк Исаия казва, Духът на Господа е на мен, защото Господ ме е помазал да благовестявам на кротките, пратил ме да превържа съкрушените сърца, да проглася освобождение на пленниците, да отворя затвора на вързаните. Вторият принцип на вярата е ценен също и за нас, нека и ние да се поставим под Христовата божествена власт. И авторитет, подобно на стотникът. Самите ние да се подчиним, покорим и да стоим под властта на Царя. Нека отбележим нещо също съществено. Римлянинът смята себе си за недостоен да дойде лично при Исус. Затова изпраща авторитетните старейшини, които да помолят Исус от Негово име да дойде и да изцели болния в дома Му. Но когато Исус, движейки се с цялата процесия, е съвсем наблизо, той прави още един по-голям знак на уважение към Господа и с дълбоко смирение изпраща други приятели, които да предадат молбата му. Господи, не си прави труда, защото не съм достоен да влезеш под покрива ми. Което ще рече, не съм достоен за Твоето присъствие. Зная, че ти си святят Божий, а аз съм грешен човек. Кой съм аз да ми оказваш такава чест да дойдеш в дома ми? Какво голямо смирение и каква голяма вяра има този човек. Той смята, че е недостоен Исус да влезе в дома му. Също така смята, че не е достоен сам да отиде при него. Но в същото време, Вярата му е толкова сигурна, че е сигурен, че Исус може да изцелява без да присъства лично при болния и че е достатъчно само една негова дума, за да се прогони болестта. Така е и днес. Когато търсещия човек идва при Исус и желая промяна, обновяване, достатъчно е да се обърне само с молитва към Господа. С думите, кажи само дума за да оздравее ума ми. Кажи реч, Господи, и ще просветне Твоята светлина дълбоко в мен. Кажи само дума, Господи, за да бъде изцелено сърцето ми и да се всели в него Твоята любов. Кажи само реч, Господи, за да видим Твоя призив и да тръгнем смело да вършим волята Ти, да прогласяваме царството Ти на мир, радост и правда в святия Ти дух. Кажи само дума, Господи, и сухите кости ще бъдат съживени, за да станат и да извършат волята ти, да достигнат до търсещите свобода, възкресение от вечна смърт. Затова, моля те, смело призовавай Господа на всяко място, където си, с искреност и глад за Него. Кажи само дума, Господи, защото Господ чува и Твоя и моя вик. И всякога казва Слово, което извършва волята му. Изпраща Словото си и ни съживява. И става чудеса. Господ спасява, Господ изцелява. Създава ново творение в нас, в Христос Исус. За праведни дела. Повярвай на Божията дума, както направи римския стотник. Кажи само дума Господи и ще съм жив в теб. Разгръщай Библията всеки ден и Бог ще продължава да ти говори и да прави най-доброто за теб. Приятели, до следващата ни среща в кратки молитвени размисли.